Здравейте, приятели клуба на книгата, книгите пазители на мъдростта. Днес имам удоволствието, желанието и възможността да ви представя втората част на книгата Самодива истини и легенди, която направихме заедно с Народно читалище Родопска искра 2020 и която е продължение на текстовете на първата част на книгата. Всичко това е направено заради фестивала на българската легенда Самодивско сборище, който се проведе в Лилково тази година. Тъй като много хора имаха желание да споделят своите срещи с Самодива, своите разкази, своите стихове, ние инициирахме втора част на книгата, както бях ви казала, тъй като не можа всичко да се събере в една част, която има същото име, само че втората част е вече с акурица различна от първата. Знаете, на първата книжка сложихме картината на Ивона Сияна от Попово, която спечели първо място в конкурса за детска рисунка на тема Самодива. Дадохме възможност на това момиче да се представи и това е втората част на Самодива. Какво е интересно какво е интересно на тази книга и е по-различна от останалата? Тук има включена една статия, която продължава почти до 50-та страница, дето се вика, до 49-та страница спират последните редове, в която статия се опитах да намеря и да представя информация за Самодивата, нещо, което може би трябваше да бъде в първата книга направено. Опитах се да намеря от всякъде информация, от книги на Любен Каравелов, от книги на Раковски, от интернет вземах от информация, от етнолози, от етнографи, от техни книги, от техни споделяния във Фейсбук. Опитах се да синтезирам повечето информация, да я предоставя на по-обикновен език, като премахнах тези тежки думи и термини, които са характерни за етнографите, представяйки техния материал по техните предмети. Но въпреки всичко, статията заема едва ли не 1/3 от самата книга, но мисля, че това ще бъде полезно на читателите. Най-хубавото за книгата е, че в тази книга имаме 3 господа, които са решили да споделят техните истории, за което много съм щастлива, много се радвам. И сега ще ви запозная с всеки един автор по-отделно и с неговото произведение. Първа в книжката поставихме произведенията на Бела Харитова. Тя има 2 различни произведения. Едното е стих с наименование Самодива, а второто е Нощ в полето, което е разказ. Много интересен разказ, много лек и въпреки всичко изключително загадъчен. Втората дама, която представи свой разказ, беше Гергана Господинова. Тя е сложена на второ място като авторите. Нейният разказ се нарича Сила. Също много интересен разказ. Мирослав Брайков е първия господин, който се представя в книгата с 2 разказа. Самодивата и момъкът и легенда за пролетната Самодива. Десислава Николова ни представя един много интересен разказ, който на мен лично, четейки го, наистина ми беше така, наистина ме озадачи. Дядо Матей си избожда очите. Интересно заглавие и самия разказ е много интересен. Следва Сабина Оприна с нейния разказ Самодивска пещера и Наско Терзиев е 6-тият участник с неговия разказ Вестителката. За Наско Терзиев искам да кажа няколко думи. Това е един господин, който е от село Лилково, от самото село, където се провежда фестивала. Съответно, той няма възможност да напише разказ, но разказа историята, където засреща с Самодива и историята е от негов приятел. Този разказ аз приначих и представих под формата на разказ в хартиен вариант, така да може да се представи на читателите. Мисля, че ще ви бъде интересен. Наистина ще настръхнете, в смисъл такъв не е, че той е написан по някакъв вау разказ, защото всичките автори са много добри, признавам, а защото е истинска история. Който е чел първата част на книгата, знае, че истинската история влияе на човека по различен начин и човек много явно разбира кога разказа е художествена интерпретация и кога е някаква истинска случка, която е разказана. 7-ият участник, това е Диана Иванова,
с божествена несамота. Това е стих. Константина Лазара представя два разказа. Райко и Самодива. Много интересни разкази. И двата са посветени на някого. Вие ще прочетете в книгата на кого. Нина Сариева пък предлага 3 стиха. Аз дори ще ви прочета един от стиховете. Много приятни стихове. Иван Фортунов е третия господин, който изключително достоверен, като че достоверен разказ предлага. Неговия разказ се нарича Дива. Наистина, като го четох, много умело, много интересно ме пренесе в времето, в което е писан, в което се развива действието и почти да ме залъжи, че действително се е случило нещо такова. Но много добре написано и много интересен разказ, наистина. Елиза Хаджиева предлага един разказ Майка, който вие ще видите в първата част, в статията, която съм написала, че действително има такива случки, които са се случили и сега почти ми се иска да питам Елиза Хаджиева дали е истина тази случка и тя я преразказва, защото на мен ми се струва, че това наистина може да е реална такава ситуация, в която една майка среща Самодива. И Денка Илиева е последният автор с два разказа. Гробът на Самодивата и Юдина поляна. Много интересно представени. Наистина всички произведения така представят Самодивата, че всъщност вие ще видите, и както и в статията е писано, че тя не е толкова зло същество, както си мислите вие. Тя не е толкова нереално, невъзможно лоша. Напротив, Самодивата всъщност е една много красива жена. Една много изящна, много пишна. Тя навсякъде танцува, навсякъде около нея всичко е музика, но аз мисля, че вие ще намерите начин да разберете, че Самодивата всъщност е едно огледало. Тя реагира срещу всички хора, тя реагира на хората така, каквито са те всъщност. Ако срещу нея застане лош човек, тя ще бъде лоша и с него. А ако срещу нея застане добър млад човек, добро момче или момиче или дете, тя няма да бъде лоша. Така че не са толкова зли същества, както сте свикнали да ги видите, да ги четете в останалата литература. Не мога да кажа, че са най-прекрасните същества на света, но като се замислите, щом са и лечителки, щом към нея се обръщат много хора с цел да им самодивите да споделят билки за тяхното лечение, щом има сами такива обичаи, в които хората дават дан, дават жертва, принасят питка с мед намазана, принасят венци, нали, те им дават някакъв дар, някакъв подарък. Значи не са такива някакви лоши, заклеймени, невероятно отвратителни същества, каквито много често съм чувала да се говори за самодивите. Така че мисля, че тази книга с тая невероятна корица, която действително изглежда доста загадъчна, Самодивата, като че е в гъста гора и там някъде има светлина. Мисля, че ще ви хареса и втората част на книгата, въпреки че тук са 12 автора. Произведенията по никакъв начин не отстъпват на първата книга, на първата част на Самодива. Преди да продължа с стиха, който ви обещах, че ще прочета, искам да ви кажа, че поради факта, че следващата година ще има фестивал на българската легенда, второ издание, и ще говорим за Змей Ламя-Хала и разликата между тия три същества, синтезирайки образа им в едно същество, но в смисъл, идеята, темата на фестивала е Змей Ламя-Хала, но те са три различни същества. Отново издателство Трейшън Прес ще инициира направата на книга, издаването на книга, която ще се казва Змей Ламя-Хала, и по този начин целим да превърнем поредица за тези митологични същества, за които ще се говори в фестивала на българската легенда, който имаме намерение да го продължим, да го правим и следващи години, заедно с Народно читалище Родопска искра в село Лилково. Мисля, че ще ви бъде интересно, защото в книгите, както са текстове, които художествена литература, интерпретация, стихове, ще се опитам да публикувам, да търся и да намирам информация, да ви правя нещо като научна статия. Научна силно казано, но все пак някаква по-различна информация, тип научна, с която да се опитам да запозная читателите с
тези същества, вече казвам тези същества, въпреки че не само змей, нали? Ламя-хала, змей, ламя-хала. Разликата между тях и каква е тяхната роля в нашата митология. Сега ще ви прочета разказ, казах, на Нина Сариева. Момент, само да намеря. Наистина много хубави стихове. Разказ нямам стих. Сега ще го намеря, ще ви го прочета. Защото ми се струва, че се заслужава да изпращате като текстове, разбира се, който иска да участва, не само разкази за срещи с змеи или пък с самотива, както в случая, ами и стихове. Разбира се, предизвикателство е да се пише стих на такава тематика, защото много рискуваме, особено ако използваме речника и думите в на старите времена, много рискуваме нашия стих да изглежда като народна песен. Нали, мене ме мамо змей люби, нали, знаете, тази народна песен. Говоря за следващата книга евентуално, но наистина е предизвикателство за тези, които обичат да пишат стихове и съответно за тези, които четат, да ни представите и стихове на тематиките, които ще предлагаме в фестивала на българската легенда, защото това е съвременна и малко по-различна представа и по-различно възприятие на това митологично същество в съвременните хора. Да чета на Нина Сариева стихът Молба. Пусни ме, човече, не съм като тебе, остави ме. Защо ме отвлече, не знаеш дори моето име. На този ден само от билки венец си изплитам. Росата ме мами, поляната ми е корито. Снагата ми бяла поема от мириса цветен. Отново съм цяла, а ти ми извиваш ръцете. Пусни ме, те моля, от мене стопанка не става. Пусни ме на воля, а аз ще ти върна със здраве. И още много стихове и още много разкази в Самодива истини и легенди, част 2. Очаквайте след Нова година да започнем да събираме текстове за Змей Ламя-хала, следващата част от поредицата, следващата книга, която ще издадем. Следете сайта на издателството, кога и как и при какви условия може да участвате. Заповядайте всички вие, които искате да се включите в нашата идея да върнем българската митология на българите.